Прах 8 март ромите в Стара Загора разпънаха сергиите за булки. Сред купувачите обаче изпъкна един експерт. Николай Иванов, той е известен като Джани Моранди. Николай, ти 15 пъти си купувал булка. Кажи ми колко ти струват? Ами колко едната излезе на старите пари 1000 лева. Това си е четвърт москвич. Другата 10, другата 5, другата 2. Нали, втора употреба. Така е. Обикновено след третата се минава на втора употреба. Другата 2. Нали, втора употреба. Моми, детствени, недетствени. Мария, този ромски пазар на булки е по-разнообразен и от капалъчърши. Има разлика, нали, зависи от красотата и от цената. Нали? Чудно ми е на коя булка са му свършили парите. С песнаица приключих с песнаица жена. Излязаха към 40-50 хиляди лева до сега. Нали, имам 17 внучета. Ако са момичета, ще си избие парите. Ти знаеш ли с какво се избелват вашите моми? С фондотени, помади, кремови и черни да са правят са белички светът. Нали? Ама после като се почистят, какво става? Много да почистят не са. Купуваш си бяла, пък получаваш черна. Такава е ромската търговия. Купуваш златен лалец, получаваш табеке. Купуваш си бяла, пък получаваш черна. Няма ли рекламация? Има рекламация обаче. Обаче трябва да я направиш с балтията. Иначе по друг начин не става. Да дадем думата и на една булка все пак. Имате ли си? Защо сте тук? Разведена съм, търся си мъж днеска. Хубаво търси, ама все ще се намери някой, който да ти бъгне търсачката. И се познаваме. Беше женена, пък една друга жена. Да, той казва. Не мъжа. Да. Семейна драма. Да. Добре, пожелавам ви успех днес да си харесате мъж. Ние ще останем тук и ще видим наистина дали... Да си вземе стария мъж. Да си вземе стария, може ли стария да я купи? Ето, виждате ли, значи и стария мъж може да дойде и да си избере старата жената. Да ти кажа, съмнявам се, като гледам какво сполетя този, който ти направи антиреклама. И от романтиката в Стара Загора отиваме при битовите проблеми в Столипиново. От 20 години сегашната канализация е запушена от боклуци. При всеки дъжд повечето от приземните етажи в Столипиново се наводняват. Канализациите са объркани. От мазето водата вънка. Виж какво става тук. Надали канализацията е по-объркана от това изречение? От мазето водата вънка. Виж какво става тук. Много течност. Чиста вода отива, пак искат да плащаме вода. Да им се чудиш на тези роми. Веднъж се оплакват, че течността е много, друг път... Лошо е. Скучно е без вода. Ах, тази вода! Хем добра, хем лоша. Децата всичките на водата играят. Разболяха. Децата станаха вирус. Румба Столипиново се е напълнило с малки чорляви вирусчета. Така е, понеже зимата не ходят с чехълчета и от нослетата им висят амебички. Децата всичките на водата играят. Разболяха. Децата станаха вирус. Станаха терпикулон. Какво са станали? Станаха терпикулон. Това сигурно е някакъв нов щам. Станаха терпикулон. По-добре терпекулоз, отколкото... На ромските родители можем само да кажем: гледайте си децата, да не казвате после... Децата станаха вирус. Станаха терпикулон. Че ще трябва да ги водите на сервиз, имайки предвид, че някои се продават... Нали, втора употреба.